В китното село Желен, на 10 километра от град Своге, се намира екоцентър Тринога. Сдружението, което се занимава предимно с екоземеделие, е учредено преди 18 години на френски остров Реунион от ирландецът Иан Уинклес. Преди 3 години е създаден и българският екоцентър от Филип, който изкарва 2 години в обучение и усърден труд във френското екоселище. От тогава насам животът на младия еколог е изцяло обвързан с Тринога и с амбицията да пробуди заложената в хората любов към природата. Интересното е, че нещата, които научаваме и които могат да бъдат научени тук, те се усвояват практически, т.е. се правят на практика, след което ти с това знание може да отидеш и да започнеш на свое място да работиш и да създаваш нещо, което е едновременно добро за природата и добро за теб и околните. Любопитен е фактът, че 90% от храната, която се консумира в Тринога, е собствено производство. Но по-важно е, че всичко е екологично чисто и отгледано с много любов. Затова може би и доматите, които озряват в градините им, с тегло близо 1 кг, а всяко едно ябълково дърво за година дава над 200 кг плодове. За постигането на такива резултати е нужен упорит труд, който не престава да кипи и през зимните месеци. Сега в момента се грижиш за животните, т.е. става се рано, когато стане вънка видео и се нахранват кокошките, после се дава закуска на козлите, после се проверяват конете, как са, що са, след това се пие чай и се започва по различните задачки, които сме си назначили. А задачките не са малко. Затова Филип е щастлив, че все повече млади хора го посещават, за да допринесат със своя доброволен труд за развитието на екоцентъра. За повечето от доброволците обаче приспособяването към този природосъобразен начин на живот е голямо предизвикателство. Първо, като дойдат пресни от София, да речем, нали, че им е най-близо тук, има период на дезинтоксикация. Първата вечер направо понякога повръщат, боли ги глава, докато изкарат, нали, най-първите глътки мръсен въздух. След това всичко е въпрос на работа върху себе си. Може би е крайно време да разберем, че развитието ни е невъзможно, ако не ценим природата и не живеем в хармония с нея. Колкото по-бързо осъзнаем това, толкова по-бързо ще превърнем света в едно по-добро място за живеене.